Добър вечер на всички, здравите приятели. Виждам, че сме 51 човека в залата, бяха 53, което може само да ме радва. Темата на днешния вебинар е платформата Bitex, как работи тя, как функционира, токена BUX. Всичко това ще ни запознае Димитър Маринчев, който е наш спонсор и един от големите лидери в Bitex. Няма да ви отнемам повече време, директно ще му дам думата. Митко. Добър вечер. Добър вечер. Имаме ли чуваемост? Да, чува се и всичко е ток. Добре. Ами първо искам да ви благодаря за поканата. Ще се опитам тази вечер максимално концентрирано да се движим, да мога да ви споделя най-важните неща относно Bitex. Кога сме започнали, какви са нашите цели, каква е идеята и визията на проекта, съответно и компенсационния план, тъй като предполагам всеки един от вас се интересува как по най-добрия начин да се възползва този бизнес и разбира се, когато става въпрос за бизнес, винаги става въпрос и за пари, така че ще отделим и може би малко повече време към края на компенсационния план, за да разгледаме и как съответно можем да бъдем възнаградени за нашия труд. За тези, които не ме познават, казвам се Димитър Маринчев, занимавам се с мрежов маркетинг, с изграждане на екипи, компании, както и с трейдинг от близо вече 10 години. Благодаря на мои приятели, имахме възможност да научим в доста ранен етап за Bitex. Някъде мисля на 29 септември стартирах аз, тогава стартирахме като цяло платформата за България. И ето, че вече месец по-късно имаме възможност да направим един такъв тип събиране, в което да разгледаме какво е станало в този един месец. Имайте предвид, че днес ще се говорим основно за визия и това какво можем да направим заедно, тъй като в една толкова млада компания, дори да го наречем стартъп, няма как да си говорим за минало, за история и за резултати. Да, имаме доста добри резултати за краткия период, в който сме стартирали, но все още тепърва изграждаме историята. Това, за което трябва да знаете за компанията, че официално, документално стартира април месец. Малко по-късно през май стартира и самия бек офис на компанията. Екшенджът буквално преди около месец и половина стартира. Все още няма много нови валути. Ежедневно се добавят най-различни валутни двойки, които могат да се търгуват. Самата борса е ориентирана в това да могат да се търгуват не само криптовалути, а също така и фиатни валути. Съответно, за нас се дава една възможност, с която да стартираме и да получаваме пасивни доходи. Аз сега ще ви споделя един екран, за да може да виждаме нагледно това, за което ще ви обяснявам. Това, което основно трябва да знаете, че компанията е разделена. Bitex е екшенджа, Bitex Network. Това е всъщност, това сме ние, екипа на компанията, съответно в Bitex Network. Там можем да намерим нашите акаунти, нашите лични акаунти, където може да следим нашите инвестиции и те как се развиват. А в сайтът bitex.io е екшенджа на компанията, където също имаме други акаунти, които ни позволяват да търгуваме. Ето ги възможностите, които предлага компанията. Всъщност, общо взето всичко, за което ще говорим от тук за напред, е така нареченият токен BUX, който създаде компанията. Той стои в основата на целия бизнес. Когато стартирахме преди около месец, неговата цена беше 10 цента. Може да видите тук отгоре, в момента цената е 17 цента, което е около 77% повишение на цената в рамките на един месец. Плановете, които се предлагат, са следните. Има 5 плана, в които, за да се включим, ние трябва да купим и да сложим, така да го кажем, на стейкинг, да закупим план, в който да има определен брой токени. Всеки един от плановете има определени граници. За да участваме в първият план е нужно да имаме между 500 до 1999 токени.
от 2000 до почти 8000 е втория и така нататък. Какво ни дава всеки един от плановете? Първото, което трябва да знаем, е, че всеки един от тях е с валидност 52 седмици. Всички наши изплащания, които получаваме, са под формата на процент от броя токени, които сме закупили. Тук искам да направя едно уточнение, че това, което получаваме като седмично изплащане, е процент от токените, които сме закупили, а не от парите, които сме дали за тях. Тъй като има много компании, в които даваме определена сума. Например, ако разгледаме, че получаваме средно около 5% седмично, ако някъде в друга компания дадем 1000 евро, да кажем компанията е тип трейдинг компания, която управлява нашите пари, тя ще ни изплаща твърдо 50 евро, 5% на седмица, 50 евро на седмица. Тук не е точно така, тук получаваме процент само че в токени, тъй като ние сме закупили токени, в нашия баланс се начисляват всяка седмица токени. Предимството на това е, че цената на токенът расте и всъщност нашият пасивен доход по този начин се увеличава. Сумата, с която закупуваме нашият пакет, тя остава в компанията за една година или за тези 52 седмици. Като процента, който виждате отдолу, всъщност това е процента, който ние получаваме като пасивен доход всяка седмица. Изплащанията започват 7 дни след датата, на която сме активирали нашия пакет. Не е в конкретен ден в седмицата за всички, а 7 дни от момента, в който сте си активирали пакета. Сумата, която получавате като пасивен доход на седмица, имате възможност да разполагате с нея. Останалата сума, тя стои за една година в компанията, като се изплаща на 52 равни части. Съответно, колкото е по-висок нашият план, толкова по-висок е процента. Нещо друго, тук отдолу имаме калкулатор, в който можем да пресметнем какво ще получим. Давам един пример. Ако закупим, например, 10 000 токени, тук автоматично ни калкулира в кой пакет ще попадне. В случая планът е платинум, тъй като платинум е между 8000 до 24999. В този случай попадаме в него. Това, което ще получим общо за целият период, са 24 000 токени, като те ще бъдат изплатени на 52 равни части, което е по 461,50 на седмица. Тук отдолу също може да видим и каква е цената на 24 000 токени към настоящия момент. Тоест да приемем при сегашната цена 10 000 токени, струват около малко над 1700 долара. В този случай при същата цена ще получим малко над 4200 в рамките на годината. Другото нещо, от което можем да се възползваме, са така наречените активни доходи. Всичко, което говорихме до тук, са как можем да печелим пасивно. Активните доходи, всъщност до тях можем да имаме достъп, ако решим да изграждаме екип и да споделим тази възможност. Тази възможност е добра и идеята да го правим това нещо в такъв ранен етап е, като всеки един от вас, който присъства тази вечер, буквално е един от първите хора в България, които чуват за този бизнес. Все още никой не знае, тъй като, както казах, едва преди месец сме го вкарали, около седмица, седмица и половина, може би, тествахме да видим как работи всичко, да минем през всичките процедури. Имахме така съответно нуждата да се свържим с хората, които стоят в основата на този бизнес, така че да сме сигурни в това, което правим, че го правим по най-добрият начин. Възможностите, които компанията ни дава да изграждаме мрежа, са следните. За тези от вас, които не са се занимавали с мрежов маркетинг, ще се опитам да обяснявам така, че и те да могат да разберат. Тъй като компанията е избрала, както всеки един бизнес трябва да има пари, които да инвестира в реклама. Вместо да се инвестират пари за реклама по класическия начин, в медиите, да кажем, или по някакъв друг начин, компанията е избрала да спести всички тези пари и да ги раздаде на хората, които са станали вече част от този бизнес и са решили да
споделят тази информация и възможността със свои познати и приятели. Така че, когато вие сте стартирали, ако тази възможност ви е харесала, останали сте доволни, имате възможност да давате препоръки на ваши приятели. Съответно, компанията ви възнаграждава с така нареченият директен бонус, който е 10% върху инвестицията на човека, който сте поканили. Процентът всъщност е между 10 до 12 директен бонус, в зависимост с кой пакет сте стартирали. Така че директният бонус ни възнаграждава с 10% от количеството токени, които е закупил вашият приятел, когато е стартирал. Всички комисионни се изплащат в токени. Като, разбира се, имаме възможност от менюто Exchange автоматично да ги преобразуваме в някои от най-използваните валути, криптовалути и да ги теглим по наш собствен wallet. А пък имаме предпочитания да ги преобразуваме в друг тип криптовалута, различно от тези тук показаните. Имаме възможност да използваме и самия екшенж на компанията. Да се върнем тук обратно сега в плановете. Директният бонус, когато поканите някой, той стартира и активира своят пакет, се получава веднага. Той се получава в момента на активацията на пакета и ви се начислява в това меню баланс, откъдето вече вие веднага може да разполагате с тези средства. Другото нещо, което може да получавате като бонус, е така нареченият бинарен бонус, който варира между 10 до 13%. Отново зависимо с плана, от плана, с който сте стартирали. Бинарният бонус се нарича бинарен, тъй като самата структура, която се изгражда в компанията, се нарича бинарна. Тоест, тя се разделя на две. Ето изглежда по този начин. Имате ляво разклонение и дясно разклонение. Така че след малко, когато разгледаме и самия бонус план, как работи, ще ви стане ясно, защо бинарният бонус е един от изключително възнаграждаващите бонуси. Всъщност той ви дава възможност да започнете да изграждате ваш собствен екип, като имате възможност да печелите от 10 до 13% от всички нововключили се ваши партньори във вашият екип. Като следващият бонус, така нареченият матчинг бонус, ни дава възможност да печелим, виждате, 20% от печалбите на хората в нашия екип. Ако някой във вашия екип печели $1000 тази седмица, вие имате 20% или $200. Бинарният бонус, тъй като е доста възнаграждаващ, съответно, за да могат да излизат и правилно сметките в компанията, разбира се, няма как да влезат по-малко пари в компанията, отколкото тя трябва да изплати на нас. Затова и са сложени някои определени лимити. Виждате най-отдолу, това е максимума, който вие може да получавате на седмица от бинарен бонус с всеки един от пакетите. Сумите не са малко, но пак казвам, мрежата в момента стартира, изключително бързо се развива, така че и комисионите, които имаме възможност да печелим, са малко по-високи. Така, нека да направим едно друго важно уточнение за токените. Токените не са просто виртуални единици, които могат да се купуват и да се продават до безкрай. Те са лимитирани, имат емисия от 1 милиард токени, като според бизнес плана е зададено да има 500 милиона. Това, което компанията прави, е, че на всеки 3 месеца от нейното развитие, тя изгаря по 15% от печалбата, която генерира в токени. Идеята на това нещо е да се прави в рамките на всеки 3 месеца, докато бъдат изгорени половината, за да останат 500 милиона. Изгарянето на токени е стандартна процедура при много компании, като това е един от инструментите цената да се поддържа, разбира се, да се повишава. Тъй като от една страна, от страна на инвеститорите, се създава интерес, голямо търсене, от друга страна, компанията на всеки 3 месеца занижава с 15% предлагането. Това изстрелва цената нагоре. Това, което ще направим сега, е да разгледаме как работи самия бонус план на компанията.
Сега ще споделя отново екран. Може ли само да ми потвърдите, че се вижда вече? Да, вижда се. Вижда се. Добре. Тук ще поговорим малко по-подробно за това, което говорихме относно комисионните до момента. Съответно имаме 5 плана. Както разбрахте, бонусите варират в зависимост от това, кое сме избрали. Нека да разгледаме сега малко по-подробно всеки един от бонусите как работи. Първият бонус, който коментирахме, беше директният бонус, който ни възнаграждава с между 10 до 12% върху сумата на закупени токени на всеки един от хората, които сме поканили лично. Всеки един от нас в своя личен акаунт има така наречения реферален линк, линк за регистрация, който може да изпрати на свой приятел или познат. Когато този човек се регистрира през вашия линк, системата отчита, че вие сте го поканили. Когато той закупи даден план, закупи определено количество токени, понеже вече той е регистриран през вашия реферален линк, вие получавате и съответният бонус. Нека направим едно уточнение в началото. Тук ще дам пример с 10%. Ако вие сте поканили някой с VIP пакет, който например е купил 100 000 бъкс, вие получавате 10% или 10 000. След това каните ваш друг приятел, който, например, е стартирал с пакет Diamond, закупил 25 000 бъкс, 10% това са 2500 бъкс за вас. Някой стартира с минималният пакет, например с 500 бъкс, отново 10%. Някой стартира с пакет Gold, отново 2000 бъкс закупува, вие получавате 10%. По този начин, вие имате възможност да каните неограничен брой хора във вашия екип, като за всеки един ще бъдете възнаградени с директен бонус. Като в този случай нашата комисионна е общо 12 750 бъкс или това се равнява на 1275 долара. Тук искам да направя едно уточнение, че комисионните са калкулирани при цена на бъкса 10 цента. Ако ги смятаме по сегашната, която е малко над 17 цента, доларовото изражение ще бъде съвсем различно. Следващият бонус, на който ще се спрем, е така нареченият бинарен бонус. Бинарният бонус ни възнаграждава с между 10 до 13% върху оборота от точки по малкият ни крак. Какво означава това? Тук ще въведем една друга допълнителна мерна единица, така наречената точка. Един бъкс, закупена в нашата мрежа, е равен на една точка. 1000 бъкса са 1000 точки, 10 000 бъкса са 10 000 точки. Всъщност, всеки един закупен план, с който е активиран, всеки един закупен пакет, който е активиран план с определено количество закупени бъксове, ни носи определен оборот от точки в нашата лява или в нашата дясна организация, в зависимост къде е позицията на човека. Когато стартирате изграждането на вашия бизнес, вашите първи бизнес партньори се нареждат по този начин. Оттам нататък всеки един от тях започва да изгражда негов личен собствен бизнес вътре в твоя. Всеки ден се случват нови регистрации, нови инвестиционни планове биват активирани, като в края на седмицата, тук нали искам да направя едно уточнение, казахме, че директният бонус се изплаща в момента, в който бъде активиран даден план. Бинарният бонус се изплаща в края на седмицата. В края на седмицата системата калкулира оборота от точки във вашия ляв крак и във вашия десен крак. В случая получаваме отново калкулацията е направена с 10%, за да можем да смятаме по-лесно. 10% върху по-малкият крак. По-малкият крак е този крак, който има по-малко точки, а не по-малко хора. В случая тази седмица нашия десен крак е по-малкият. Така че тук
получаваме 10% или това са 20 000 токени, които в доларово изражение се равняват на 2000 долара. След като ни бъде изплатен бонусът върху 200 000 точки, оборотът се премахва от нашия ляв и от нашия десен крак. Тук забележете обаче, че в левият крак имаме 50 000 повече. Тези 50 000 точки, те не се губят, а остават за следващата седмица. В следващата седмица в нашата организация се появяват нови инвестиционни планове. Нашата мрежа започва тепърво да се развива, нови клиенти стартират, нови хора правят нови регистрации, закупуват се нови токени. Съответно, в края на седмицата системата отново отчита нашия оборот, който се натрупва в нашия ляв крак и в нашия десен крак. Остатъкът от 50 000 точки от предната седмица се добавя. И през тази седмица нашият по-малък крак е левият. Съответно, получаваме бинарен бонус върху него. 10%. Това са 40 000 токени или цената, която смятаме днес 10 цента, се равняват на 4000 долара бонус. Отново по същия начин, тъй като в десният крак, в този случай имаме остатък от 100 000, този остатък не се губи, той се запазва за следващата седмица. В третата седмица нашият екип вече започва да се развива малко по-бурно, тъй като вече имаме по-голям брой хора стартирали, всеки един от тях има определен брой контакти, с които иска да го сподели. Отново системата калкулира малко по-висок оборот този път, ляв крак 1 милион точки, десен крак 700 000 точки. Добавя се по същия начин, ако има остатък от предишната седмица и се изплаща 10% върху по-слабият крак. По този начин работи бинарният бонус. Следващият бонус е един от моите любими бонуси, така нареченият матчинг бонус. Матчинг бонуса ни дава възможност да получаваме 20% върху печалбите от бинарен бонус на хората, които сме поканили. Вдясно виждаме позиционното дърво. То вече не е познато. Както вече знаем, всеки един човек, който стартира бизнеса, заема позиция в него. Нека обърнем внимание обаче, че сините човечета, които съм представил тук, те са вашите директни партньори. Виждате, че всеки един от хората, които вие сте поканили, е попаднал на различно ниво, на различна позиция в дълбочина на мрежата. Това е така, тъй като всеки един от хората, на които сте споделили, е чул информацията по различно време. Някои са стартирали веднага, други са стартирали малко по-късно, затова имат различна позиция в дълбочината на мрежата. В матчинг бонуса, тъй като казахме, че той ни възнаграждава с 20% върху печалбите на нашите директни партньори, всеки един от тези хора формира нашето първо ниво, без значение по кое време се е включил, тъй като той се е включил директно към вашия реферален линк. Матчинг бонуса, лично аз го наричам лидерски бонус, тъй като той се печели на база резултатите, които имат хората във вашия екип. Тоест, идеята и целта на всеки един лидер е да направи така, че неговите хора да бъдат успешни. Така че колкото повече помагаме на хората в нашата мрежа да печелят, толкова повече печелите и вие. В следващия слайд ще разгледам малко по-подробно този бонус, тъй като той е един от най-възнаграждаващи. Ето как работи той. Всъщност, при него не получаваме само 20% от първото ниво, както ви споделих до сега. При него имаме възможност да печелим до четвърто ниво, като процентите са съответно 15% от второ ниво, 10% от трето и 5% от четвърто ниво. Примерът, който съм дал, е 5 по 5 по 5. Да приемем, че ние познаваме само 5 човека. Съответно сме поканили, сме включили 5 човека. Нашите 5 човека, всеки един от тях е поканил по 5 човека. Това на второ ниво имаме 25. 25 човека поканили също само по 5 човека. Имаме 125 на трето и по същия начин 625 на четвърто. Да вземем за пример нашето трето ниво, където имаме 125 човека. Но примерът съм дал, че не всичките от тях, а само
50, по-малко от половината. Ако печелят само по $200 бинарен бонус на седмица, това за вас формира оборот от $10,000. Съответно, вие получавате 10% или това са $1,000 седмично пасивен доход само от това ниво. Всъщност, вашата мрежа може да бъде много по-голяма, тъй като, както споменахме в началото, можем да поканим неограничен брой хора, както и нашите приятели могат да направят също. И тъй като споменах, че това е един от най-възнаграждаващите бонуси, за него има едно малко условие. Условието е, че ние трябва да участваме с минимум пакет Gold, което означава, че трябва да сме закупили между 2000 до 7999 токени. Нека да погледнем сега как се получава този бонус при различните пакети. Ако ние сме стартирали с пакет Gold, ние имаме възможност да получаваме този бонус само от нашето първо ниво. Ако обаче нашият пакет е Platinum, имаме възможност да получаваме вече и 15% от печалбите на нашите клиенти в второто ниво. Ако ние сме с Diamond пакет, вече имаме 3 нива. Ако вече сме се възползвали от VIP пакета, можем да се възползваме от пълния потенциал на този бонус. Следващият бонус, който ще разгледаме, се нарича бонус бърз старт. Бонус бърз старт се нарича така, тъй като той ни възнаграждава за това, че стартираме бързо. Бонус бърз старт можем да го получим само в първите 30 дни от регистрацията ни в Bitex, като в тези 30 дни е нужно ние да достигнем кариерен ранг менеджер. Какво означава това? Спомнете си бинарният бонус, точките, които ни се трупат в нашето ляво и в нашето дясно разклонение, оборотите, които получаваме на седмица. Тук, за да достигнем ранг менеджер в първите 30 дни, трябва да направим не само личен, не само лични продажби, трябва да направим екипен оборот в нашата структура от общо 100 000 закупени бъкс, като поне 50 000 от тях да бъдат в нашия по-слаб крак. Когато изпълним това условие, имаме и допълнителна награда. А тя е Apple Watch плюс специална монета Bucks с изненада към нея. Както обичам да казвам, за хората, които не са фенове на марката, компанията предлага възможност да се получи паричната равностойност на часовника, която към днешна дата е $400. От първо до трето число този месец бяха изплатени всички награди. Вече съм към края на презентацията на компенсационния план и за тези от вас, които проявяват интерес да се възползват от това, за което говорим до момента, от всички тези бонуси, ще ви споделя една стратегия за отправяване на печалбите, която е препоръчителна, както казвам, за всеки един, който желая да изгради този бизнес дългосрочно и да има по-сериозни печалби. Както разбрахме, всеки един активиран план в нашето ляво и в нашето дясно разклонение ни носи оборот от точки. Съответно, на база този оборот от точки, ние получаваме между 10 до 13% бинарен бонус, 10 до 13% в бъкс и в долари на база оборота, който е в нашата структура. Така че, когато ние стартираме, е хубаво веднага, след като сме направили нашата регистрация, към нашата регистрация да си добавим две допълнителни позиции. Позиция 2 и позиция 3. Една в ляво, една в дясно. Това в нашата индустрия се нарича златен триъгълник. Тъй като имаме възможност веднъж да освояваме оборотът в ляво, който е в нашата организация, през акаунт 2, имаме още веднъж възможност да получаваме да освоим оборота през позиция 3, която е в дясно от нас. И още веднъж същия този оборот от ляво и дясно да го освоим в нашия главен акаунт. Така по този начин имаме възможност да спечелим три пъти повече за една и съща свършена работа за едно и също вложено време. Това, което
виждаме тук, са луга на вече разпределени пазари, които, за съжаление, не всеки от нас има възможност да участва в основата, в основаването и към днешна дата да може да печели пасивни доходи от развитието на някой от тях. Истината обаче е, че нашият продукт е финансов, така че смятам, че всеки един човек на тази планета има интерес към парите. Така че тази компания, според мен, като човек, който е дълги години в този бранш и в този бизнес, съм установил, че, както казахме и в началото, когато става въпрос за бизнес, става въпрос за пари. Така че е хубаво да имаме продукт, който да е интересен за абсолютно всички, а не само за дадена група. Така че нашият пазар е неограничен. Ситуацията в момента на пазара е тази. Това, което виждате в червено, всъщност е усвоеният пазар. А може би тригълничето трябваше да бъде още по-малко. Днес има вече 100 000 регистрации в компанията от днешна дата. Така че 100 000 на база на цял свят е изключително малко. В България всеки един от вас е един от първите, който чува за този бизнес, така че не пропускайте да хванете позиция. След мъничко ще разясня още малко за позиция. Това, с което ще завършим почти към края сме, е тайната на един милиардер, една моя любима фраза относно бизнеса. Бъди в правилното време, на правилното място, направи нещо по въпроса. Това са думи на Рей Крок. Това, което виждаме тук, са етапите, през които минава всяка една компания. Имаме основаване, концентрация, растеж и утвърждаване. Всяка една компания, която иска да стане компания, която да се развива на международно ниво, трябва да премине през тези 4 фази. В момента всеки един от нас чува информацията в тази точка. Точката на основаване. От тук нататък от нас зависи как ще свършим работата. Отново искам да обърна внимание на важността от позиционирането. Както вече знаете, спонсор в тази индустрия се нарича човекът, който ви е дал информацията, човекът, който ви е поканил да се регистрирате и човекът, който ще ви помага за напред в бизнеса. Така че, ако вие чуете информацията днес и се забавите с нея, има възможност други хора да ви изпреварят и вие да попаднете тук. Ако сте достатъчно предприемчиви, действате бързо, вие имате възможност да попаднете тук. В момент на основаване на един бизнес, много е важно да сме в основата и да сме от първите. Това ни дава възможност да изградим по-голяма мрежа. Това, с което ще завърша, е, че най-сигурният начин да предскажеш бъдещето е когато го създадеш. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм ви бил полезен. Сега искам да дам възможност на, може би, да пуснем чата, ако искате, може би с микрофон. Значи, ние благодарим. Страхотна презентация. Аз бях подготвил някои въпроси, обаче ти отговори на почти всичко. Малко повече, ако можеш да ни обясни за тегленията, има ли минимум, максимум и как е най-добре да се прави, защото имаше там някаква врътка, че по-добре да се тегли през екшенджа. Да. Сега, има възможност, имаше минимум в един момент. Наскоро разбрах, че може би отпаднал този минимум, тъй като имаше хора, които са теглили по-малки суми. По принцип минимумът за тегляне е 250 токени, които 250 токени по сегашната цена се равняват може би на около 30 на долара. Това е минимумът за тегляне. Като, както споменах, има два начина за тегляне. Единият е през бързият екшендж в платформата, който показах, който можем да теглим в USDT. Имаме възможност да теглим и в Bitcoin. В Ethereum, а имаме възможност да теглим и в биткоин. Ако искаме да ползваме бързият екшендж, там комисионната оттеглянето е 7%. Ако обаче решим да изтеглим през самия екшендж на компанията, там таксите са стандартни. Имаме 1% такса за прехвърлянето на бъкса от нашия акаунт към самия екшендж, а оттам вече таксата е стандартна в зависимост от валутата, която теглим.
Ясно. Това със тъгленето го изяснихме. Официални уебинари прави ли компанията? Имаме ли някаква топ връзка с хората, които са в основата на нещата? Имаме, те са основно на немски език към момента. Да. Окей, какви изгледи има този токен да излезне на скоро на външни борси? Ами, вече обявиха преди, ако не се лъжа, 2 дни, че има няколко борси, които имат интерес нашия токен да бъде листнат там, така че предполагам в рамките на този месец вече ще е налице и това. Това е супер новина. Еми, знам има официален канал на компанията в Telegram. Там се получават новини директно от компанията. О, това не го знаех, защото просто не сме в този канал. По-късно ще се включиме. Да. Ако може някакъв линк да ни пуснеш тук в чата, ли, не знам. Да, ще ви го пусна. Или после налично. Тук има един въпрос на Иван Камберов. Ако стартираме с пакет Silver и после се активираме с Диамант, към кой от двата пакета се начисляват лимитите за бонусите? Може ли аз да отговоря? Да. Както и едно пояснение да направя относно листването на компанията на други борси. Значи основната информация беше, че за момент най-близко сме до Bittrex Global, което, знаете, е една от големите борси на този пазар. Така че предполагам, че скоро време ще се финализира всичко, а условията ще бъдат договорени и вече ще не има и на други борси, освен на нашата вътрешна. Относно въпроса за Silver пакета, в момента, в който купите нов пакет, който е на по-висока стоеност, вие може да се възползвате от предимствата, които дава той. Супер, това означава, че начисленията и по двата пакета си върват, но бонусите ги взимаш по-големия пакет. Точно да. Така. Начисленията, които получавате, те са от дата на дата, т.е. от датата, която сте стартирали, има брояч, който ви информира по всяко едно време, кога е следващото начисление. Когато купите нов пакет, той съответно се активира по различно време, така че ви получавате лихва от двата пакета. И разбира се, получавате условията и предимствата, когато правите структура върху по-големия план, който сте избрали. Перфектно. Значи микрофоните са ви отворени. Някой, ако иска да зададе въпрос директно, да си го пусне микрофона и да го задава. Така е по-лесно, отколкото да се пише в чата. Да. Тук има още един въпрос, къде е регистрирана компанията. Регистрирана е в Талин, Естония. Там е официалната регистрация. Ако някой се интересува по-подробно за това, можем да изпратим и документи. Даже аз мисля, че мога да прикача един файл директно тук в чата, за да може да си го разгледате това нещо на спокойствие след презентацията. Супер, ако може да качи го. Другото, което също е интересно, е, че компанията започва да отваря физически офиси в съответните държави, където пазара вече е малко по-развит. Като наскоро отворих офис в... Ще ви излъжа в коя държава беше, изкочи ми от главата. В момента се подготвят в Виетнам и в още няколко държави. Така че компанията мисли и за офлайн офиси, които се отварят в бъдеще в съответните държави. Това, което ще исках да попитам, аз съм сигурен за отговора. Няма ограничения държавни, примерно Африка, Южна Америка, навсякъде може да се развива бизнеса? Няма, дори в момента, понеже водим разговори с основателите и сини от хората, които имат най-големи структури в момента в Bytex, мога да кажа, че най-развита е в Африка в момента. Да. Мой колега немец работи на този пазар. Предполагам, че в Северна Корея, примерно, там няма да може, но като изключваме да. Това. Да. Разбира се, да. Разбира се, но в Азия... Може да трябва да ти стискат.
Да, ми не знам, някой има ли въпроси? Марто, някакви въпроси от там от ваша страна? Виждам един въпрос в чата, да обясня да. За позиционирането на хората. Да, може да се избира от коя страна да бъдат в ляво или в дясно. Това нещо може да стане директно през вашия акаунт. В меню Binary, отгоре над мрежата, имате стрелка, която избирате дали да бъдат наляво насочени или надясно. Не може да избирате конкретна позиция и да слагате хора по вътрешни крака. Може само в ляво или в дясно да изберете. Като тук има още едно уточнение, че ако вашата спонсорска линия е наляво, вие трябва да включите първо в ляво човек. Това изглежда последният начин. Ако това съм аз, ако това сте вие, вие сте се включили тук, вие сте в ляво на мен. Това означава, че вашата спонсорска линия е наляво. За да може да включите в дясно човек, системата ви задължава първият човек, понеже вие сте в мое ляво, тогава системата ви задължава първият ваш човек също да включите в ляво. И тогава ви се отключва възможността тук стрелкичката да се пренасочи надясно. Да обърнете посоката. Да. Само наляво. И това е направено с добра цел, защото по този начин се стимулират всички хора надолу и те печелят от работата на екипа, който се развива нагоре. Добре. Някой друг, ако има още допълнителни въпроси? Ако няма въпроси, да освободим Димитър, защото доколкото знам не е добре, нещо е с температура, ако не се лъжа. Въпреки това ни отдели време, близо един час. Може ли да си купиш Gold пакет и после да преминеш към Platinum? Да, има възможност да си закупите първо по-малък пакет, след това да преминете на по-голям, а имате възможност да си закупите и няколко по-малки, няма никакво значение. По този начин, както казахме, ако във вашия акаунт може да имате няколко пакета, по които да ви вървят начисления, но относно структурата, вие получавате комисионни бонуси върху най-големият, който сте активирали в дадения ви акаунт. Няма как обаче от по-малък да преминем към по-голям с доплащане. Всеки един пакет, който бъде закупен, той влиза при условията, на които е закупен и няма как да бъде добавена сума към него, за да се мине към по-голям. Просто трябва да узрее 52 седмици, да приключи. Да, или да се купи директно по-голям. Да. Няма ограничения в пакетите. Може да имаш 2, 3, 5, 10. Точно така. Ако са в един профил, могат да се купят неограничен брой. Ако желаете да си направите повече позиции в мрежата, ако желаете да направите този триъгълник, за който ви споменах, дори може да е с повече от 3 позиции, там обаче се изисква всяка една позиция да бъде с отделен имейл. Иначе ако са в един акаунт, няма проблем да бъдат колкото искат. Да си пожелаеме лека вечер, значи. Аз искам да пожелая лека вечер и бързо и скорошно здравяме на Павката, тъй като разбрах, че ще си за болница. Да се скъм. Да, той е в болницата в момента, но чухме се преди малко, каза, че е окей. Дори утре сутринта, въпреки състоянието, имаме среща на по-високо ниво в Bytex. За да може да доставим на вас информация директно от извора. Така че желая ви лека вечер. Лека вечер на всички. Надявам се до нови срещи. Много ясно. Гарантирано. Задължително. Хубав вечер. Хубава вечер на вас. Чао, чао. Чао, чао. Чао, лека вечер от мен. Чао, чао. И от мен лека вечер на всички. Чао. We'll be right back.